fouls on Richie Mann. Златен медалист от последното световно първенство в Баку. Ако може да разкажеш малко как мина твоето участие, как би коментирал твоето представяне? На лявата малко се изложих, станах трети. Имам грешки за поправяне. Мисля, че за следващия турнир ще бъдат поправени тези грешки. На дясната отидох с контузия, но не те спря. Да, не ме спря, преодолях болката, стиснах зъби и дадох всичко от себе си и станах първи. Можеш ли да опишеш как премина подготовката ти за състезанието? Колко често тренира? Знам, че ти по едно време всеки ден бореше. Колко време продължи това нещо? 2 месеца преди световното почнах да смъквам килограми. Имах 4, близо 5 кг да смъкна. През 2 дена ходих да бягам, близо по 3-4 км преди тренировка. По време на тренировка главно спаринги на маса правих, като през ден дигах и тежести, главно за моето движение да се развия. Месец преди световното почнах и дворазови тренировки. Сутрин вкъщи правих упражнения, вечер бягане с спаринги и с тежести. Реално ти си комбинирал тренировки от тежести и спаринг. И кардио. Да, и си успял да намериш баланса между тях. Да. Кое е следващото ти участие? Сега готвиш се за някой състезание или наблягаш по-скоро на рехабилитацията? Сега малко ще спочина поне месец. Леко ще раздвижвам кръвта. Следващото състезание тази година мисля, че няма да правя. За до година има някакви хубави турнири, които ги готвят. Да, до година европейско и световно, как се настроен? Има време до тогава. Да. Значи ще се подготвя. Времето ще покаже. Да. Най-вече да нямаш никакви контузии и болки. Най-вече. Това е необходимо условие за всеки състезател да се подготви. Да. Нещо друго да искаш да кажеш? Ако се поставиш някакви цели и държиш на тях, можеш да ги направиш. Ти го доказа на последното световно. Твоята амбиция и воля за победа се оказаха решаващия фактор. Благодарим ти за това интервю. И аз благодаря.